Huawei твърдо заеха третата позиция сред световните лидери по продажби на смартфони и пазарният им дял непрекъснато расте. Компанията бележи успехи както в Китай, така и на международните пазари, като главна заслуга за това имат топ моделите им от P-серията. Новите P9 и P9 Plus флагмени не са изключение и в това видео ще разберете защо. Те имат страхотен дизайн, изключително тънък метален корпус, мощен хардвер, прекрасен потребителски интерфейс и уникални Leica сертифицирани камери. И така, това е новият Huawei P9. Това видео е заснето със съдействието на партньорите ни от Systel.bg. Актуалната цена на смартфона можете да проверите на техния уебсайт, а с допълнителни въпроси можете да се свържете с тях по телефона през формата за уебчат на сайта им или директно да се разходите до магазина им в София Младост. P9 е поредният красив смартфон на Huawei. Той е с размери от 145 на 70.9 на 7 мм, изработени от метал и забележете, в тези 7 мм дебелина двете Leica сертифицирани камери изобщо не стърчат. Предвид и качеството на снимките, за което ще стане въпрос малко по-късно, това е забележителен резултат за китайците. Huawei P9 има 5,2 инчов IPS дисплей с Full HD резолюция, Gorilla Glass 4 защитно покритие, 2,5D стъкло, с което работа с смартфона става още по-приятна и изключително тънка рамка около дисплея. Volume Up Down и Power бутоните са от дясната страна и също са метални. Power бутонът е релефен, което го прави лесно разпознаваем при допир. Съвсем и в крак с модните тенденции, P9 е с USB Type-C порт за зареждане и синхронизация с компютър. Поддържат се бързо зареждане, USB on the go в случай, че разполагате с такъв кабел, и разбира се, портът е обратим или reversible, което е доста удобно при всякакви ситуации. Тук долу е единственият високоговорител на P9, но пък звукът е солиден, плътен и не криви при максимално увеличаване. Най-интересната част от дизайна обаче е на гърба на смартфона. Тук, освен сензорът за пръстови отпечатъци, който работи безупречно, има и два 12 мегапикселови камери сензора, единият от които е стандартен RGB сензор, а вторият монохромен или черно-бял. Основната камера на P9 е Leica сертифицирана, като брандът е гордо изписан на лентата тук горе, но за всичко това малко по-късно. Непосредствено до камерите се намират и двойната LED светкавица и лазерният автофокус. Huawei P9 работи с Kirin 955 чипсета на компанията и се предлага в две версии спрямо размера на паметта и RAM. Нашата бройка е с 32 ГБ вътрешна памет и 3 ГБ RAM, но има и версия с 64 ГБ вътрешна памет и 4 ГБ RAM. Въпреки че 32 ГБ памет най-вероятно ще ви е напълно достатъчна, паметта може да се разширява с microSD карти, като се поддържат такива до 128 ГБ. Все пак имайте предвид, че не можете да обедините паметта от microSD карта с тази на смартфона. Android 6.0 Marshmallow го поддържа, но изглежда, че Huawei, също както повечето производители, избягват да включат тази опция, най-вероятно за да не пречи да продават успешно и версиите си с повече вградена памет. Въпреки че Kirin 955 не е най-мощният чипсет на пазара, Snapdragon 820 например е по-мощен, Huawei P9 работи гладко и без проблем ще се справи с ежедневните ви задачи и дори тежките игри. Huawei P9 идва с Android 6.0 Marshmallow версия на операционната система, като китайците са наложили отгоре и Emotion 4.1 потребителски интерфейс. Честно казано, постарали са се доста, работи гладко, има плавни преходи и анимации, доста наподобяващи на тези в iOS. Приликите не свършват до тук. Например, тук няма App Drawer, всички приложения са разположени на началните екрани, като можете да поставите тези, които не ползвате в папки или пък да ги скриете. След малко ще видите как. Със слайд надолу от някои от началните екрани достъпвате до последно използваните приложения и до универсалното търсене. Apple, между другото, нарича това Spotlight Search. По този начин лесно можете да търсите и стартирате приложения, контакти и други. С Pinch Zoom жеста в едната посока можете да сменяте тапетите, да добавите уиджети и да променяте преходите и анимациите при преминаване от един начален екран към друг. А с Pinch Zoom жеста в другата посока и след това плюс можете да скривате приложенията, които не желаете да се виждат на началните екрани. Recent Apps менюто е с така наречените карти, като с слайд нагоре можете да затваряте някои от приложенията, а с слайд надолу да го заключвате в рама. От бутона с кошчето затваряте всички приложения и чистите рама, разбира се, без тези, които сте заключили. И докато сте в галерията, например, можете да използвате сензора за пръстови отпечатъци, за да преминавате от една снимка към друга.
Huawei са обърнали сериозно внимание и на издържливостта на батерията в 5.9. От една страна те са успели да поберат 3000 мАч батерия в 7 мм корпус на смартфона, от друга на лице е DOS функцията в Android 6.0 Marshmallow, която пести батерия, когато смартфонът е в режим на изчакване, а на всичко отгоре са вмъкнали и много режими за интелигентно управление на батерията и приложенията в фонов режим. Впечатлени сме, например, от опцията да превключите към 720p резолюция на дисплея, за да пестите енергия. Иначе казано, Huawei 5.9 в тандем с Android 6.0 Marshmallow и Emotion 4.1 потребителски интерфейс без проблем ще издържи цял ден и в най-натоварените ви дни с едно зареждане. Без съмнение обаче най-важният момент в Huawei 5.9 е Leica сертифицираната камера на гърба му, точно до двойната LED светкавица и лазерния автофокус. Тук има два 12 мегапикселови сензора, като единият е стандартният RGB сензор, а вторият е монохромен или, както казахме, черно-бял. Вместо да използва втория сензор за 3D снимки или за добавяне на дълбочина на снимките, както останалите производители до момента, те подхождат по съвсем друг и иновативен начин. Двата сензора снимат едновременно, като се използват силните им страни, за да се получи една, но максимално добра фотография. Монохромният сензор не се интересува от информацията за цветовете в кадъра, а само от светлината върху всеки от обектите на снимката. По този начин той улавя повече детайли, по-добра яркост и острота на изображението. RGB сензорът пък от своя страна наслагва цветовете върху по-детайлните вече черно-бели снимки, като по този начин според Huawei 5.9 може да улови с до 270% повече светлина от iPhone 6s Plus и с до 70% повече светлина от Galaxy S7, което е впечатляващо. А ако се чудите защо са направили толкова сложна система, вместо да сложат един, но далеч по-качествен сензор, ще ви припомним, че Huawei 5.9 е едва 7 мм тънък и камерите му не стърчат изобщо. Ще ви припомним също, че iPhone 6s е 7,1 мм, Galaxy S7 е 7,9 мм и камерите и на двата смартфона все още стърчат. Huawei са се погрижили и за софтуера на камера приложението. Той е семпъл и интуитивен. Със слайд наляво са настройките, със слайд надясно режимите за снимане. Това са стандартна снимка, черно-бяла фотография, режим за разкрасяване, видео, HDR, видео с режим на разкрасяване, панорама, нощен режим, рисунка с светлина, забавно движение, воден знак, аудио и дори снимане на документи. Това, което ни впечатли, е снимането с опция за префокусиране, след като снимката е направена. Всъщност това е най-доброто софтуерно буке, което сме виждали. Не е съвсем естествено за моменти, но пък със сигурност ще пожени огромни успехи в социалните мрежи. Huawei 5.9 има вграден редактор за снимки, който също поставяме на пиедестал. Можете да редактирате всяка снимка до неузнаваемост, завъртане, подрязване, филтри, добавяне на цвят само на даден обект, а останалото да е черно-бяло, множество ефекти и много други. Определено е най-мощният вграден редактор на снимки, на който сме попадали. Разбира се, не всичко е цветя и рози и като недостатък на камерата в 5.9 можем да изтъкнем липсата на 4K видеозапис и липсата на оптична стабилизация на изображението. Huawei 5.9 може да снима в RAW формат, да прави до 1080p видео при 60 кадра в секунда, а предната му камера е широко ъгълна, 8 мегапикселова и също дава доста солидни резултати. Това е Huawei 5.9 накратко. Той е красив, изключително тънък, нарежда се сред смартфоните с топ хардуер за 2016 година и има Leica сертифицирана камера, която използва най-добрите страни от RGB и монохромния сензор, за да направи мобилната фотография още по-добра. Естествено, ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала ни в YouTube, споделете видеото и ни следете във Facebook или Twitter. И, разбира се, бъдете здрави!